Започна месец юни и с него идва супер промоцията. При всяка поръчка на 200 PV в Европа се получава ето този бленд от чисти етерични масла подарък. Това е бленд за красота, в който има най-скъпите и най-добрите етерични масла за кожата. Нека да ви разкажа малко повече за това какво има в този бленд, наречен Салюбел, а има държави, в които се нарича Иммортал. Бленд за красота. Той е специално разработен, за да придаде на кожата млад и свеж вид, въпреки възрастта. Подновява производството на колаген, възстановява текстурата на кожата, подобрява намаляването на появата на бръчки, намаляване появата на пори, дава защита на кожата срещу всякакви по-нататъчни щети, които могат да се случат, изравнява тона, намалява пигментацията, подобрява влажността и захранва кожата. Okay. Допълнително, какъв е състава? Какво има в този бленд? Има тамян, сандалово дърво, лавандула, смирна, хелихризум, познат също под безсмъртниче, и роза дамасцена, българска роза. Каква е силата на тези масла, които има в този бленд? Тамян. Общо взето, никоя програма за грижа на кожата не би била пълноценна без щедро количество етерично масло от тамян за обновяване на кожата и поддържане на външния вид на млада, освежаваща и здрава кожа. Сандалово дърво, в случая имаме хавайско сандалово дърво. То е противовъзпалително, възстановяващо, укрепващо тъканите, известно с способността си да подпомага заздравяването и да прави кожата млада и свежа. Лавандулата, всички знаем лавандулата, и тя е българска. Просто универсално средство, което се използва от години за грижа за кожата. Тя е също противовъзпалителна, антигъбична. Използва се също успокояваща, естествено. Ускорява заздравяването на рани, ако някъде се порежете или най-вече изгорите в кухнята. Директно лавандулата, трябва да има една лавандула във всяка кухня. Ускорява заздравяването на рани, регенерира кожата, предпазва от белези, дезинфекцира, забавя появата на бръчки. Допълнително, какво има още? Ето ги маслата, можете да ги видите. Всичките са топ масла просто. Следващото, смирна. Силен дезинфектант, изглажда бръчките, имаш стягащ ефект, ревитализира отпусната и уморена кожа, противогъбечен ефект и противовъзпалителен. Безсмъртничето ускорява регенерацията на клетките на кожата, укрепва кръвоносните капиляри, разпръсква кръвоизливи, предотвратява натрупването на мъртви клетки, има стягащ ефект и е също и противогъбично. Розата, най-скъпото масло, етерично масло, от което са нужни такива големи сака направо, 3 такива големи сака само от листчетата, за да се направи едно 5 мл етерично масло от роза. Не на празно, той е толкова скъпо. Отлично парфюмира, умекотява, ускорява обновяването на клетките, противовъзпалително, антивирусно, подобрява вида на уморена и състарена кожа. Този бленд, само ето така, ако искате да си го купите като членове на доTERRA, е около 100 евро. Този месец се получава подарък при всяка поръчка над 200, така че много ви препоръчвам, може да пуснете до 4 поръчки. Всяка една поръчка обаче трябва да е 200. Имайте предвид, че не може да пуснете поръчка за 150 и после добавите още 50 и да ви се зачита. Самата поръчка трябва да е от 200 PV. Може да е еднократна, може да е лоялна, може да се регистрирате и да получите Салюбел подарък. Салюбел е също така, какво още може да се прави за него? Първо искам да кажа, че той не е разреден, т.е. не се отваря и не се почва да се мажете спокойно. Може да си го разредите, за да се мажете по-лесно, или да си сложите на някои места точици и просто да ги пръснете по лицето и да си сложите отгоре крем. Ако ви е много нежна кожата, може първо да сложите увлажнителен крем и отгоре да мажете, или просто да си отворите бутилката и да вземете от нея и да капнете в увлажнителния крем или серум, с който ще си мажете лицето. Но той не е само за лицето. Забележете, за бременни, за предотвратяване на стрии и сърбеж в резултат на хормонални проблеми и разтягане на кожата,
се добавят 5 мл, този ролер е 10 мл, т.е. половината от него, от бленда Салюбел в бутилка кокосово масло 115 мл. Т.е. ако хванете една такава бутилка от базово маслото на дотера, то е 115 мл, слагате половината вътре и мажете. След раждане, за рехабилитация и лечение при разкъсвания, при конци и така нататък. Взимате 3 мл от тази бутилка, което е около 60 капки. Okay, 1 мл е горе-долу около 20 капки. Слагате в 15 мл бутилка, но трябва да имате начин после да го сложите в спрей, за да можете да напръсквате с спрея в зоната всеки път, когато отидете до тоалетната. Въобще Салюбел се препоръчва при порязвания, раздразнения, подутини, отоци по кожата, белези от операции, насърчава добър приток на кръв към желаните зони. Всичко, което е свързано с кожата и не само. Тъй като в него има и безсмъртниче, и лавандула и всичко останало. Може да си разредите и да си мажете тук около очите, понеже то е много добро и за капилярите, въобще за кръвоносните съдове. Има също така ефект за подобряване на зрението. Така, Салюбел от страна на емоционално, това е бленда за духовно прозрение, насърчава положителни състояния на съществуване и подпомага развитието на, забележете, вяра, надежда, благодарност, доброта, любов, търпение и доверие. Този бленд, какъв е този Салювал, не знам, Салюбел е чудесна помощ при медитация. Има в него и тамян. Тамян ни дава едно чувство за вътрешен мир. Тъй като този бленд успокоява ума, насърчава вътрешния мир и насърчава духовното израстване. Тези етерични масла са нежни. Повечето от тях са от цветя. Забележете, безсмъртниче, лавандула, роза. Те помагат за освобождаване от негативизъм, от тъмнината и от ограничаващи възприятия. Салюбел може да ни освободи от духовната слепота, като ни осигури силна и дълбока светлина. И така, месец юни е месеца на Салюбел. Много ви препоръчвам да си имате едно такова масло, наистина топ етерични масла, да си го разредите. Супер месец юни да ви е и да ви е като така леко навлизане в летния период. Бъдете здрави и се усмихвайте!